Наляво ти е, наляво, адска. Наляво. Сам, сам. Дай мне
Браво! Терзо! Повене напред! Пас! Ай, Коко! Ане, Коко! Став! Имаш дясно! Или лево! Камен! Гунгулов е първи. Камене гърба. Топка гледа. Пас. Браво. Добре.
Тързо, отваряй, тързо! Сада там, бе! Сада! Иди е по-рано, колене! Кояне! Друга ситуация едва, Кояне! Няма там место, ще изкарам след малко! Цифрено вътре мисли, не ми гледай топката, сам! Де ми играй, де ми играй, ако бой! Вътре! Гугълов! Пас! Пас, Гугълов! Кога не отваряй? Пас! Гене, Ники! Да върви, имаш! Добре, пас! Вече е късно. Сега вече решението е грешно. Терзиев и Стоня. Терзиев. Сам си вземи я, дигни. Дига я. Добре, няма нищо. Аве, Слави, бе! Ставай, Слави! Чакай, Милена!